Здравейте! Правя това видео бързо да демонстрирам автомобил и да кажа какво съм правил по него, тъй като е прекалено дълго записане. Автомобила бе закупен от мен от Италия, като не палеше. Оказва се, че има прескочил зъб на верига, при което смених веригата с банани, зъбни колела, всичко по нея на стойност 1000 лева, само 1300 лева само веригата и консумативите. След като го сглобихме, се оказа, че има проблеми с турбото, при което бе сменено и турбото, като за всички тези неща разполагам с фактури. Като общата стойност на фактурите е от порядъка някъде грубо около 4000-4500 лева. Това ще бъде приложено в снимков материал за автомобила. Работи перфектно. В момента даже още е студен. 215 000 км. Отлична работа. 7 степена скорост кутия, мултиволан, разбира се, всичко работи по него, обдухване, подгрев на седалките. Ето да включим. Ето климатика. Студено, топло, студено. Ето, работи. Аудиосистема Bose. Пълен пакет, като може и нагоре да се вдигат седалките. Лумбална опора. Хел пакет. 2 позиции за запаметяване мемори. Мултиволан, автопилот, мултимедия. Салона е в отлично състояние. Чисто нов буквално. Не знам дали се види на снимките, се опитам да го заснема по-добре. Красота. Буквално красота. 20 цолови джанти. Не толкова скъпи гуми като при 21 цола. Налични DPF и катализатор. Всичко функционира. Отлична работа. Просто не знам, на живо трябва да се види, колата работи уникално. Много добро поведение, изключително икономичен автомобил, а и след обслужването, което аз съм направил, разбира се, не планувах да го правя, вие имате едни 200 000 км без проблеми. Дюзи, помпа, всичко е Bosch и е изключително надежно при този автомобил. Електрически шиви дах, много хубава кола. С много добро пътно поведение и среден разход от порядъка на около 9 литра, 240 кони. Няма да съжалявате. Заповядайте да видите автомобила. Гарантирам, че няма да бъдете разочаровани. Има камера за задно виждане. Субвуфер Bose, чисто нов акумулатор, тъй като го закупих, разбира се, из прецака на акумулатор. Поставил съм нов акумулатор. Буквално колата е подготвена за експлоатация. FX30D. Заповядайте да видите автомобила на живо. Няма да съжалявате.